Извинете, тук в Кръшака някъде има месарски магазин, много хубав. Ма момче мина покрай него, бе, не го ли видя? Я виж там с какви голями букви пише Месарница Южен Полъх. Идвай да те заведа. Мина покрай него току-що. Гледай какви голями букви хората червени са направили. Здравейте, момичета! Как сте? Как сте заредили хубаво витрините? Браво! Разкошно! Ей, това ми е любимото. Свински ребра. Обожавам ги тия ребра. На фурната, супер. Ох, и паприкована сланинка има. Ме готова храна. Я да видим какво сте изпекли днеска. Виж какви хубави сърмички с каймичка. Разкошни, разкошни, разкошни. Изкарат. Един кралски котлет. Задължително. Как мирише хубаво. Тук е мезето, тук е винцето. За празник купуваш си мезе, ето ти винце. Какво душа ти сяка? Бяло-червено, всякакво.